Здравейте, предоставям ви още един от нашите прекрасни автомобил на автокъща Емо Ауто. Nissan Juke 2015 година. 1.5 дизел, 110 конски сили, в перфектно техническо състояние. Прекрасен цвят. Колата работи, няма пушене, с парктроник, с камера за задно виждане, LED дневни светлини, с нови гуми, зимни, халогенчета, фарчето няма изгоряло, ето го и ледчето, ето я гумата, 2022 година. Сега ще ви покажа багажника отзаде. Раздаваме дъно. Ето го багажничето. Ето го. Голям широк багажник. Точно да ви покажа. След това ще минем към интериора вътре. Моторчето напълно обслужен. Напълно обслужен. В Nissan е обслужван автомобила само. Виждате мърка моторчето. Така, ще покажа километрите. Ето, на 209 000 км. Ще ви покажа книжка. Има тук фактурки от Nissan. Последно 2023 година. На 197 000 обслужвана колата. Ето още една сервизна книжка. Въведена само в Nissan. С климатрониче. Работещо. Показвам ти новата си рокля. Bluetooth има. Трябва ми неудобно. Навигация. Да ти обясня, че роклята не е толкова къса. Радио. Вместо да обърна внимание на това, че аз би трябвало да решавам как да се обличам. Разсърдвам се, защото твоето мнение за роклята не ми е важно. Аз съм това Камера. Има автомобилчето. 6 степен на скорост на копия. AUX. Които водят до Има насилие. USB. Автопилот. Но това в колаборация с Виждате воланчето, автентичен вид. която показва червените флагове, водещи до Няма насилие в нещо изпокъсано, шито и така нататък правилно. Сега ще ви покажа и салончето. Да видите, че автомобилчето така. Четири стъкла, громите стелки, педалите, няма изпокъсано, правилно. Салончето няма да е шито, да е пришивано, да е правено. Виждате. Перфектен автомобил. Дамски, мъжки, както искате, така го наречете. Няма нещо, чекове да светят, разни такива неща. Работи прекрасно.